София, Ваня Кастрева. Здравейте, госпожо Кастрева. Здравейте. Имате ли представа години като статистика да изведем? Честита нова година, да. Благодаря. Колко ученици остават обаче вкъщи от първи до четвърти клас и няма да влязат днес в класните стаи? В София, говорим, в София област. Ако говорим само за нашият град, естествено, че те са на фона на броя на учениците, защото говорим за около 50 000 деца, които са обхванати от първи до четвърти клас, малко над 500. От 50 000, 500 000 за София, за страната, знаете ли? За страната са 704. Uh-huh. Така че, реално погледнато, най-голямата образователна система и спецификата на нашия град, разбира се. Това е важно да го отбележим, защото съвсем различно стоят нещата в малките населени места, съвсем различно стоят нещата в региони, като Смолян. Защо? Или където... Не, то е един и същ, но там има различна комуникация между хората. В малките населени места всички се познават. Няма толкова места, на които да се струпват. Дори тогава, когато децата останат в къщи, има условия за по-различно обучение, докато тук виждате, че това беше изключително трудно. Те да стоят затворени в апартаментите. Така, доста психическо напрежение имаше в семействата и те споделяха това, както и в децата. Сега показахме някои кадри, те са архивни за ученици и учители с маски. Кажете положението с маските, какво е последно? Ако един учител е притеснен и иска от децата да носят маски, може ли да ги задължи или не? Министърът на образованието със своя нарочна заповед определи правилата за носенето на маски. В общите части това е задължително, но специално за първи четвърти клас, защото те се връщат в училище, първи четвърти клас, естествено трябва да се отбележи възрастовата характеристика, при тях е доста по-трудно. Това, което се препоръчва, спазването на отстоянието между учителя и децата, когато е повече от метър, метър и половина, е допустимо, но ако учителят изпитва притеснения, е важно това да бъде споделено от една страна с родителите, от друга страна самият педагогически съвет да вземе своето решение по отношение на училищната политика. Реално погледнато, педагогическия съвет, т.е. обсъждайки всички предложения, които имат, училището може да има своя собствена политика по отношение на носенето на маски първи, четвърти клас, говори. А защо се налага педагогически съвет да го различно реши това? Не, примерно учителя, който се притеснява. Да, учителят, но той все пак трябва да сподели със своите колеги, за да не се противопоставят отделни паралелки. Ако говорим само за една паралелка, нещата са ясни. Но ако говорим за едни големи училища, да, абсолютно е възможно в едната паралелка да се носи, в другата да не се носи, но е важно това да бъде изговорено, да бъде аргументирано, за да не се създаде напрежение. А защото той няма да гледа по паралелки. Да бъдат спокойни. Да, те трябва да бъдат спокойни. Учителят може да направи това предложение и съответно то да бъде уважено. А в този педагогически съвет влизат неговите колеги, така ли? Влизат неговите колеги, представител на родителите, медицинското лице. Но така или иначе, това са училищни политики и те определено са насочени към защита здравето, както на децата, така и на учителите. Аз имам един въпрос и той е следния. Води ли се учителят контактно лице, когато в един клас има положителна тенденция, класа се карантинира? Спомням си, че в един момент учителя не се водеше контактен и не се карантинираше. Зависи от времето, в което той продължава да работи. Ако говорим отново за начален етап, ако е едно дете, то се карантинира и той се води контактен, но те продължават да работят в електронна среда. Но не целият клас. Това говорим за целият клас. Реши ли се казус като този, при който имам... Между другото, само да спомена, защото все пак е важно да работим с конкретни данни, и връщането на малките деца, те са за София са около 48 000 обхванатите в детските градини. По данни на платформата карантина, в момента само в 4 детски градини има контактни лица. Общо лицата, които педагогически персонал, който е бил с положителен тест или са контактни, са 17 на фона
на цялата ни система. Малко, тоест, да, данните наистина дават аргументи за това важно решение, но отново ще кажа, че водещо тук е Министерството на здравеопазването, да. И всичко, което трябва да се спазва като правила, всичко, което се разпореди. Кажете дали знаете, сигурен съм, че това е комбинация от отговорности на РЗИ-тата, не само на инспекторатите по образование, но имахме казуси, при които едно дете е карантинирано, защото братчето или сестричето кара коронавирус първи път. Отива втори път в училище, друго дете се разболява и излиза в карантина. Накрая си кара карантина и заради себе си, защото самото той е болно. И така хипотетично може 4, 5, 6, 8, 10 пъти да излиза под карантина. Ако го е карало детето, после трябва ли да се карантинира заради наличие на друг заразен в клас? Изчистихте ли го това? Това с РЗИ все още се коментира, защото в крайна сметка ние сега започваме да говорим за изграждане на антитела, а и реално погледнато превенцията на разпространението на вируса изисква налагане. Не е решен, казус, още не е решен. Не знаете как. Тоест едно дете дори да го е карало и да, да е изкарало заболяването доказано, ще излиза под карантина 20 пъти. Това е въпрос, който трябва да отговорят другите власти. Надявам се, че и на него ще има отговор, защото вече ние говорим в една различна хипотеза сме. Дано 10 месеца по-късно от началото на болестта в България, е хубаво този въпрос да бъде решен. Да, определено ще бъде решен, защото в крайна сметка решенията се взимат след анализ на данните, които имаме и от извървения път. Вече говорим и за изграждане на антитела, вакциниране, т.е. наистина вървиме в посока, която е следствие от натрупаният опит във времето. Обезпечени ли са учителите да преподават едновременно на децата в клас, които са пуснати днес на училище от своите родители, но и в електронната среда, т.е. урока да тече и онлайн за онези, които са вкъщи? Това е въпрос, който всяко едно училище решава по своя собствена методика. Те ползват различни платформи, различен инструментариум за работа в електронна среда. Така че вие видяхте един пример на 51-во училище, в което това е решено. Имаме различни формати. Все пак в София говорим за 272 училища. Тоест имаме наистина различни решения. Това е така нареченото синхронно обучение. Но може училището да избере друг формат, който е така нареченото асинхронно. Тоест нямаме директно общуване в електронна среда между учителя и съответно учениците. Трябва двама учители или един учител на делнощно да работи. А в другия случай, като е синхронно, за всички има. Синхронно е за всичко. Асинхронно е, нали, поставянето на задачи, комуникацията вече е в малко по-различен формат. Пристигат още дози ваксини. Имате ли информация за нагласите на учителите в София? Какъв процент от тях са готови да кажат да на ваксината? Реално погледнато, информацията за нагласите на учителите беше събрана през декември месец, миналият месец. Аз мисля, че процентът все повече ще се увеличава. Той беше над 20. За мен обаче е много важно да все повече да се говори за ваксините, защото хората трябва да имат информация преди да вземат това информирано решение. Но моите колеги, учителите в училищата и детските градини са изключително отговорни. Аз мога да ви кажа, че те самите с голямо нетърпение се върнаха днес в училище, началните учители и с толкова радост. Вие видяхте всъщност, децата се срещаха помежду си и със своите учители, така че процентът вероятно ще се увеличава. Той е много различен. Има цели детски градини, малки училища, в които са заявили за всички. Благодарим ви. Успешна и здрава година. Благодаря и на вас така.